Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Една наша зрителка написа, че много е хубаво сутрин, като има народна музика малко, преди кафето да си го пие с нас. Госпожа, заради вас е. Ще ви пускаме по-малко, защото ние в крайна сметка искаме на нашите зрители да е добре. Нас вълците наяли. Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте със сутрешното шоу на Сашо Дойнов в кафенето на Бай Сандо. Аз съм Даниела Георгиева, часът е 8:30 и съм щастлива, че отново сме заедно и започваме с народна музика и заради вас, и заради нас. Така, и Скара, и Гано, и всичките ще ги пуснеме. Ще ги пуснеме, Бай Сандо, и ще ги изтанцуваме. Едно по едно да зарадват хората, да им е хубаво. Започвам с важните новини от България. Исторически успех за Алберт Попов. Първи подиум за Световната купа по ски алпийски дисциплини. Резултата му е един от най-добрите в историята на българските ски. Значи този човек, 30 и колко години от Петър Попангелов, нямахме в тройката. Да. Макар, че Петър Попангелов е влизал в тройката 30 и няколко пъти, но се е имало първи път, нали? Да. И даже един път спечели слалома. Пак бехме недоволни от него. Вика, той понеже... Като рискуваш да минеш бързо, падаш някой път. Да. И казват, и той падна, и те го кръстиха Петър Пак Падналов. Това сме българите. Ама да сега кажа. Като легенда го имат и преди 30 и колко години и вече е легенда какъвто трябва да бъде. Ама ние малко не се аресваме. И от историята, на 28 февруари 1872 година виденският митрополит Антим I е избран за първи екзарх на българската екзархия. Антим I. Да. Има улица в София Антим I. Има, да. Това е. Лека по лека, от тогава вече, даже преди освобождение, да, почваме да са... Така да се образуват най-различни такива структури, които всъщност са признак за идваща държава. Да. Слава Богу! Слава Богу! Знаеш ли, Вица, дето гърка, сърбина и румънеца, Господ им казал, ще ви изпълна по едно желание. Гърка казал да удари земетресение в България. Сърбина казал да удари наводнение в България. Румънеца казал, не знам, пожар да удари България. И на другата седмица Румъния гори, Сърбия във вода, а долу земетресение. Да. И те тичат и викат, защо бе, Господи, нали ти казахме България, бе? И той е рекал, лили, видел съм старата карта. На 28 февруари 1908 година овдовелият български княз Фердинанд I сключва втори брак с принцесата Елеонора фон Ройс Кьостриц. Ми то живее ли се с това чудо? Умрела е женичката. Видел ли е сметчицата? Кой се жени февруари месец? Тоя, тая фамилия, като изключим само сина му на това Фердинанд Борис. Не. Тая фамилия просто... много лоша поличба за Българията, лоша прокоба. Кой се жени февруари, Бай Сандо? Ами, в студа? Кой знае, мода била бремена вече. И гледат пред другите благородници да се излагат. Да, тогава си е било излагане, нали? Доколко да не познам, си ожен. Той не се е много интересувал от жени. Така че, тук има редица въпросителни, според мен. Ох, в последно време се за разни хора ми казваш, Бай Сандо, и ме разочароваш. Не, аз не мога да го твърдя, но такива сигнали. А пък нито един историк нищо не казва, мълчи. Какво да кажа тук? Ох, не знам.
Чуй тогава любопитно от историята за днешната дата. На 28 февруари 1884 година е създаден Военноморският духов оркестър. Флот нямам, оркестър има. Е, на това му викат, парата в свирката отива. А ако не отива, буталат. И на същата дата, 1895 година, е създаден първия градски парк от европейски тип в България, а Язмото в Стара Загора. О, ходил ли си там? Да. То горе има заведение. То е едно един хълм. Аз съм бил на една сватба там. На един борец от Златара. Мой приятел, Бог да прости, бате Ичко, беше служил в него в казармата. И вика, идва и бате. Ма викам, той тебе, той Канилко. Бате, идва, и аз съм му разказвал, той каза да... Аз съм му разказвал за тебе, бате, разка. И ходихме сватба три дена и три нощи. От срами са човека. А, от срами се. Да. После един път ходих с тията да го търса. А самия парк, какво ще кажеш за парк? Еми, той, това не е каквото е било, нямам как са го направили по царско време. Ама си е парк готин, това е много готино място там въобще. А Язмо, нали знаеш какво значи? А Язмо е място... Ляковито изворче. Момент... Да, да, извор, точно така. Да, има и такова даже. А те казват на нестинарите, че ходят на Язмото колко преди лекува, да... Колко лекуват, това да, е друг въпрос, но така му викат, че лекува. Бай, само за да ти кажа, като е чиста водата, ще те излекува. Бай, с вода барим. Ами барим, ама тя водата си е била лекарство на времето. Ми сигурно, кое няма го чиста вода. Да. На същата дата през 1966 година край село Павел пада малък метеорит около 2-3 кг. Това е най-големият метеорит, паднал в България. Така ли? Ами те изгарят в атмосферата от триенето. И се вижда как светят и изчезват като приближат, защото скоростта е много голяма. И се трие в атмосферата. И се стопяват. И ако е много голям, пада някаква малка част. Има един тунгуски метеорит. Гледах снимки, направени на времето, когато е паднал много отдавна. Да. Примерно преди 70-80 години. Целият скат, гората я нема. А добре, да, аз винаги плача на филма Армагедон. Бай Сандо. Там за какъв метеорит разказват, дали е истина или са фантазии? Ами ви сега, няма такъв, който заплашва Земята в момента. Не. И до сега. Само, че съществуването на Земята до сега представлява един миг, ако се съотнесе с космоса. Така че работата отива на това. А днеска не ма блъсна кола, ама утре. Щото това е миг тия милиони години. Не знам, не знам. Дано да няма, защото още не мога го спрем като чели. А един е паднал, когато се е появил ледниковия период, се измерили динозаврите. От него. Паднал е някъде в Мексиканския залив, така казват. Да. И години наред слънцето не може да пробие. И става ледников период студ. А динозаврите са треопасни и повечето. Е, така да. И като умрат треопасните, хищните няма какво да едат и така. И, значи, прави сметка, ако падне, какво ще стане. А на същата дата, през 1978 година, е отворен за посещение пантеонът на възрожденците в Русе. А, да. 78 не можа да последа пантеона, кандидатствах, вити си ма приеха. Ага. Да, 78. Целият бе херписи. Що? От притеснение? Един месец трая, 20 дена трая изпита. При нас. Защото бройката е огромна. Да. И ти виждаш как все повече ти порасват шансовете. Да. И все повече се притесняваш, защото викате, сега па накрая, ако стане, че аз бех късан един път на трети кръг. Да. Когато вече са останали почти точно, целия бе, от нерви. Е, успял си, бай Сандо. А? Успял си. Влезах, това е сигурно. По-нататък не знам дали успях, но влезах. А знаеш ли кое беше хубавото в нашето училище, в хореографското училище? Че и ние бяхме много деца имаше, които кандидатстват. И така бяха различни кръгове в различни седмици. Да. Много дълго. Едното беше за музикалност, едното беше за пластичност и така нататък. И тогава бяхме колко? Може би имаше 120 момичета за 10 места се борихме. Ние бяхме 2000. Мале. Раковска е затваряха първите кръгове, когато изкарват резултатите, защото ги изкарват вечер. Затваряха Раковска. Да. 2000 души, като дойдат 1000 от тех, са минали, с по един родител или едно гадже, сметай какво става долу. Ей, мама му стара, голяма емоция, обаче после се чувстваш част от някаква селекция.
Е, да. По-особено се чувстваш после. Ако отидеш и подадеш документите и те приемат, не, да. Ти пак ще репетираш същото и ако си талантлив ще станеш. Но някак си при това положение се чувстваш част от селекция. Да. Което малко е готино. А на 28 февруари 2018 година ни напусна Динка Русева, българска народна певица, изпълнителка на песенен фолклор от Тракийския край, наричана още Славеят на Тракия. На 28 февруари ни напусна една от големите и обичани емблематични тракийски народни певици, обявена приживе като Славеят на Тракия, великата Динка Русева. Седнах да вечерям, отдолу иде кервана, добре ли, мари хубава, седенки са на развала, са малка част от емблематичните тракийски фолклорни произведения от нейният репертуар, превърнали се във визитна картичка и интерпретирани до днес от млади и стари народни певци. Коренът на обичаната тракийска певица идва от село Пет Могили, област Бургас, но семейният живот я отвежда в град Раднево, където всяка година се провежда фестивала с песните на Динка Русева. През целия си творчески музикален път народната певица работи с едни от най-утвърдените тракийски оркестри, сред които Оркестър Тракия, а в лигите Оркестър Златна Арфа, Оркестърът за народна музика към Българското национално радио, Оркестър Тракийски ритми. Откривател на нейният музикален талант е гадуларя Атанас Вълчев, с когото Динка Русева осъществява и първите си музикални записи. Гласът на Динка Русева трудно може да се имитира, въпреки че много млади изпълнители се опитват. Собственото и по-ситно вибрато се различава от това на всички изпълнители. Почитателите на тракийската народна музика казват, че все още не са се родили такива гласове, като на Недялка Керанова и Динка Русева. Поклон пред светлата й памет. Едно време Лора Керанова. Да. Ама Недялка Керанова. Значи Бог да прости Динка Русева. А на 28 февруари през деня ще преобладава облачно време и около обяд от юг валежите отново ще се активизират. До края на деня на цялата страна ще превали дъжд. Максималните температури в страната ще се понижат и ще са в широки граници. По-студено ще е над Дунавската равнина от 9 до 10 градуса, а по-малко топло в Южна България до 12-14 градуса. А каквото и да става вече, това не плаши душите наши. Е, така е, да. Но март месец, като влезе женския, тя баба Марта, ако не си покаже кривия характер, няма да е баба Марта. Е, тя се мъчи сега да прави всякакви пируети, такива финтове да натормози. Няма да стане. Последните три години, на края на март месец, вали сняг. И това направо много ме притесня. И мене обаче за един ден два се стопява. Край. Е, да, ама... Спасени сме. А спасени сме. Искам да ви кажа, уважаеми зрители, какво обяви моя кореспондент в Плевен Петко и аз искам да подкрепа неговия почин. Кажи. С цел да си запазим черните дробове. Обяви, че трябва да имаме 3 дена, в които да не пием въобще алкохол. Да. Защото после Велик ден той едно и са пива. И даже е определил дните. 29, 30 и 31 февруари. Това са дните. Аз предлагам да го подкрепим. Ти сигурна съм, че ти ще го подкрепиш точно. Браво, Петя. Уведомявам също и Ганчо Банов в Дряново, да се съобразява, да не пие на 29, 30 и 30, защото те в Дряново някой път прекаляват. А днес ще сетим рождения ден на Никола Спиридонов, български шахматист, Сашо Камбуров, български художник и на жената, актрисата, приятелката на българе, златния глас на много години подред, Гергана Стоянова. Честито на всички рожденици. Честито на Гергана, аз също съм и нейн фен. И аз съм и фен. На Гергана много готина е. Много готина е. На Жерав на такава работа ни върши. Аз не мога се справя. Тя е просто като... Те жените поначало са по-издръжливи. Не виждаш ли? Бият ги, ритат ги и дянат. Насекъде. Какво бе? Това ли виждаш ти? Бият ги, ритат ги и дянат. А това, ако е мъж, няма да издържи. Тия бой, тоя бой, дето са носили, особено 20 век жените вкъщи, като са носили тоя бой, мъжете не могат издържат. А жената като котка. Издържа. Майтап се стига. Да. Стига. Аз не ги бия. Аз ги пъда. А ти ги пъдиш просто. Да, директно. Директно. Мъшен куче.
И да не пропусна. Днес е ден на ислямския учител. А когато става дума за учители, благодарим от сърце. Мене ме не е учил ислямски учител, а от друга страна па е учил някои мои познати. Така че благодарим сега, какво да правим. И още, галерия Арте представя Иван Димов. Юбилейна изложба, живопис, графика и представяне на книгата за Иван Димов от 1 до 18 март 2023 година. Къде откриването е на 1 март. Къде се намира? Знаеш, аз не знам. Не се сещам сега. Но аз съм любопитен да ида. Ще идеш ли, бай сан? Този Иван Димов съм го чувал. Да. Много пъти. Той е художник яко. И затова исках да ида. Ще питам, не мога. Аз не мога да работя с това, дето е навигацията. Защо? Не знам, не мога. Еми ще се научиш. Един-два пъти се опитвах. То трябва да е гласова при мен, иначе забрави да напиша. Е, може и гласово, да. Да, и опитах се един-два пъти в колата, слагам го, мълчи като комунист на радпис. И аз... Ще ти помогна после. Сигурно ще мога да се оправя. Бай Санто, знаеш, вчера четох във Фейсбук прочетох, че хората правят бойкот и сега няма да купуват млечни продукти от вчера, от 27-ми, от днес. Навид съм. Навид ли си? Да. Искам друго да попитам. Поне две има седмици. Всеки, значи като въртиш във Фейсбука стената, през 2-3 минути пише купете от мандра или от производител български. Да. Аз съм още по-навид. Ма къде да го намера? Направете нещо, бе. Някъде. Служете някъде в градовете. Аз не знам къде има мандри. А иначе, 100 пъти съм на вид това да е. И аз. Да. А и по-скъпо да е, ще купувам от мандра, да накажем уния. Ама не знам къде. Изкарайте някакви маси, някъде нещо. На пазарите, Сергий, или де да знам какво. Изкарайте да може да го намерим. Само от вас ще купуваме. В края на краища сме българи. Ами, бай Сандо, това бяха моите новини днес на 28 февруари. Вече февруари го няма. Няма го, да. Замина. Ние го леко го манахме. Сега първо ще кажа една встъпителна дума. Добре. Че то вече сигурно, че ще уволнат Сашо Морфов от Народния театър. Което се очакваше според мене. Искам да попитам, нали, Съюза на артистите все пак... Аз се извинявам, господин Мутафчиев, че си позволявам да говоря с височайшата ви особа на император, цар и самодържец наш. Обаче, не моли нека си да бъдат защитени тия хора. Даже и да не е член на Съюза. Не е ли артист? Така не, това да кажа. А това се очакваше, че ще стане. Аз съм написал в Фейсбук. Не можахме да го приглътнем. Големичък ни дойде, Сашо. На нас ни бендисват по-мъничките. Тъй, това само не искам да разпалвам нищо. Кака Кури се е запънала с борбата с джендър от движението. Те вече от отчаяние социалистическата партия не знае вече какво прави. Дава такива откъслични сигнали, не свързани с главната координация. Разбираш ли? На пенсиите, на трудиш се, ние съборим оръжие, да не са, а джендърите. Вече не знае какво да прави, защото вижда как потъва с големия асансьор, който няма копче за нагоре. Този асансьор како, копче за нагоре няма, а долу като отвориш вратата, има една много голяма табела, мизия. И влизаш право в мизия, в първия яхър, който ти е на пътя. И мога да фърлиш на кокошките. Така. Сега, заяли са се и беше това баджанака. Дето е баджанак на президента. Неговата жена, сега е на президента жена, бившата му жена. Е, баджанак не е ли съвсем друго? Не означава ли съвсем друго? Между мъжете се казва баджанак, когато двама мъже последователно или едновременно са обслужвали една жена. А не става ли въпрос... Във връзка с нейните насъщни потребности. А не става ли въпрос за две сестри? Това е истинската връзка. Това не, нали не, е истинското? Аз ти говоря на жаргон. Добре. Те пращат непрекъснато баджанака. И го питат вчера в предаванията баджанака. Той горкия заеква.
защото то няма какво да се каже. Те питат, абе, господине, това ли намери социалистическата партия се занимава? В кой клас в училище може да бъде проповядвана джендър учението, или там както го наричат? И въобще трябва ли да... Абе, викат, това, социалистите с това ли се занимават? Те не са ли на трудещите се, на слабите, социално, на бедните, на укъсаните? Ама ние... Значи, дават заето, те скоро ще почнат да не задържат. А да не задържаш, значи да запусираш, нали? Това значи да не задържаш. А натам върви работа, толкова са стреснати. Спасение, уважаеми, няма. И свирете Интернационала и умрете достойно. Защото отивате си вече. Сега да кажа нещо, че свърши Берлинаре. Един от най-големите кинофестивали в света. В Западен Берлин. То сега е Берлин, извинявам се. Да. И наградата там е златна мечка, сребърна мечка, нали? Mm-hmm. Един български режисьор има сребърна мечка, тогава нямаше златна. И това е Георги Дилгеров за филма «Авантаж». Лично му е поднесе Лариса Шепетко. Още една много голяма, която беше тогава. Така ли само да кажем. Берлинаре, според мен, вече и то приключи курса. И то се поддаде на страшното влияние на фарисеите от Съединените американски щати, които непрекъснато занимават с това пусто сексуална принадлежност. Наградата за женска роля главна печели 8-годишно момиченце, чиято роля представлява как едно момиченце се бори за своята полова идентичност. Може ли някой да ми каже дали да не закрием този фестивал? Може ли да се занимаваме с медицински проблеми, бе? Нали киното занимава с душата и защото изкуство занимава с какво става вътре в хората? 8-годишно момиченце, къде сте видели да не може да определи своята полова идентичност? И то още не знае, че има идентичност. И понеже вече отсякъде тие почват да не притискат, явно има много пари за тех. Тези другото яче деца. Аз нямам против тех, нека се любят както искат. Също ме интересуват. Въпросът е, че почва да натискат. Скачат враз нас. Така ще бъде. И в изкуствата ще бъде. Защо бе? Някой вас нещо накара ли ва на сила? Някакви мангизи има за тех? Едно време тук в София големи пари дадоха за тия хора. Този Пейчинов, Августин Пейчинов имаше един, той почина. Човека, жалко ми е за него, ама той беше такъв и им даваше пари много. Та беше направил цяла люпилня, откъдето се пръкна Евгений Минчев, между другото. Сега, не дейте закача киното и театъра, брат. Занимайте се с изкуство. Пък тези хора нека си живеят каквито искат. Каквито искат права да имат, не протестирам. Ма не дейте усъкатява произведенията. Така че според мене и Берлинаре се отправи като БСП към Стаса Сансьора, към дъното. Има нещо друго, което се появи вчера. Кьовеши шета из България. Шета подобно булка преди Великден. В дестина парни централи, повечето от които на ковачки, и в още няколко теца и електроцентрали. Кьовеши шета тихо мълком. Тихо като пума. Тя не каза нищо, изчезна. Дойде тук, създаде си хора и изчезна. И в продължение на половин година няма нищо. Викаме, тая не забрай. Но пасаран Бойко не забравя. И като пума са прокрадна, мина тихо под храстите, по край плета и скочи право къде трябва. Ковачки, доколкото разбрахме, е в Дубай. Да. Значи искам само да кажа, че Дубай се превръща в една наша колония, като бесарабските българи там деца. Само, че друг вид българи са в Дубай. И аз предлагам на избирателната комисия не да обжалват решението на съда, че трябва отделно да се борят бюлетините от
машина и хартиените, а да създаде секция в Дубай. Имаме много наши сънародници. И те не са осъдени. Освен това са замужни. Те сами ще си купат, ако трябва, ракла, такова, как се казва, урна, да пускат. Ракла. Да. Сами ще си купат. Дубай се превръща в една българска колония и аз мисля, че ние установихме много хубави връзки с тая страна, богата страна. Браво! И Ковачки е дръпнал. Като Мики Маус. Тю! И го нема. Обаче Кьовеш и Пумата вече усеща кръв по зъбите. Ох, Боже! Как се моля, как се моля! Така. Сега една реклама се върти непрекъсно и ми къса нервичките. Стоичков рита една топка. Сега, че Стоичков много голям футболист, спор нема. Но че не е мозъчен титан, също е верно. Но той не е виновен за рекламата. А защо? Казвам само да сетите за коя реклама. И текста отзад е следния. Футбола не е спорт. Футбола е изкуство. Леле. Леле, мале. Значи излезе, че е заслужил артист, така ли? А лауреат на Димитровска награда. Уважаеми, всички спортове представляват двигателни навици, придобити с много труд и с изключително много талант. Това го признавам. Но това са двигателни навици. А не може да се обяви за изкуство с утрешната гимнастика пред училищата, защото това са двигателни навици. А какво е изкуство, ако питате? Ще ви отговоря веднага. То е дефинирано. Субективно отражение на обективната действителност. А знам, че няма да го разбере Стоичков, но се надявам част от нашите зрители да вникнат в същността на тази дефиниция, дадена от големи мозъци. Повтарам. Субективно отражение на обективната действителност. Ако някой ми каже къде футбола субективно отразява обективната действителност, ще застана на площад Ленин и ще се само гилотинирам. И ще моля тия, дето тая реклама са е пуснали, не знам защо, някакъв спорт ли, какво правят, да правят каквото искат, между другото. Но така, нек си кофти е. Така. И да кажа няколко думи за братска Македония, която иска да ходи в Европейския съюз. Значи, заместник министър-председател, който отговаря за европейската интеграция, е заявил, че този младеж Пендиков, който е българин, но е бит там, защото казал аз съм българин, ще бъде съден. Защото той, като казал в Македония бият, защото си българин, оклеветявал македонския народ. Сега, имам един въпрос само към този заместник министър-председател, който явно е пълен галфон. Този човек бит ли е? Защото има снимки, на човек не прилича. Бит е. Кое оклеветя? Аз разбирам да не са го били, той каже, те ме бият. Нали? А той утрепан от бой със самолет, като кара гаже умре. А вика, той каза, че ги биеме тук, той ни клевети. Уважаеми, ако вие отговаряте за европейската интеграция, то Република Северна Македония е много близка нам и братска, ще се интегрира в Европейския съюз. Има няма до 100 години. Това искам да кажа на заместник министър-председателя. А на Пендиков пожелавам оздравяване и да се не връща повече там, защото тие ще вземат да го усъкатат нещо пак. Ето, тия неща имах. Така да кажа, не са малко. Не, Байсандо, никак не са малко. И сега се замислях... Надминах себе си. Да, надмина да. Себе си. Добре. Обективната действителност... Субективно отражение, да, но т.е. пречупено през субекта, да. На общото. Да, да. Това е. Но обективната действителност, така обвързана с факти за децата, е, че вчера в България са родени 175 деца. Бебо пожелава здраве и щастливи мигове на вас и на вашите малки съкровища. А ние с Бай Сандо оставаме тук и след рекламите.
Защо се смееш, бай Сандо? Сетих се за едно дето. Вика, запознай се с племенника ми. Много умно, интелигентно момче, ама дълго трябва му се обяснява. Да. А Даниела, тук тия дни пак са разпали голямо прение. За какво? Големи дебати относно 3 март, дали трябва да се празнува. Професор Евгений Дайнов, който аз уважавам, той е такъв аналитичен човек, после той е, аз го харесвам, защото в село Миндя, откъдето е плевенския кореспондент, майка му и баща му Петко, е купил къща и създаде там джаз такъв рок фестивал. Само на стари. Като наше го брата Муцуни. Значи може и едното и другото човека, нали? Старно газа. Той написа, че трябва въобще немедлено да не се празнува 3 март, да се предупредят сега политиците, както е войната в Русия, да 3 март да се откаже като празник български. Надигнаха се гласове, които казват, че въобще не трябва да е 3 март. Но това е националният празник. Да бъде на 24 май. А пак някой се нади как не ви е срам, трябва да е на 3 март. И изобщо стана голем папарлък. При комунистите едно нещо беше сигурно. Където кажат, там е празник. Сега не може където се каже, сега има спорове. Сега те ако ще решават както решават за правителството... Еми не знам какво ще решават. То наистина ще трябва Министерски съвет да предложи, пък Народно събрание да одобри. Не знам как. Държавен вестник, не знам. Но тази година до 3 март няма време. Ние не имаме правителство. Да, да. Нямаме парламент. Имаме едно галабе там турено, то не мое горкото. Поради слабост в главата, нали? Сега, дайте да си го празнуваме националния празник. Голема работа, че руските войски били минали от тук в края на краищата. Защото, който го дразни, искам да кажа. Първо, хората са дали жертви. И второ, какво ме интересува мене, кой е подписал? Мене ме интересува само едно. Че на 3 март в едно селце до Цариград е подписано, че България вече не е турска провинция. Да. И е са. А кой го е подписал? Ко ще наговорят? Оттам нататък прадядо ми е бил свободен и прабаба ми. Майната му, който бил в... който той сега, какво да прави? Не може да влияе. А може да остане цялата тази година без национален празник? Не. Той за 24 май няма да се създаде правителство до тогава. Ох, мислиш ли? Мисля ми. И от друга па страна, верно, като почна да вика, те не освободиха нищо. Сега верно е, че те са изтласкали турците от тука, за което аз съм им благодарен лично. Обаче, те са гонили своите интереси. Винаги Русия се интересува от протоците. От Босфора и Дарданелите. Това е положението. Защото тия протоци са фактически цяло Черно море. Няма ли ги тех, ти си запечатан завинаги. И от другата страна руска армия е слизала, защото те има с Турция и от друга страна може да се мине. Кавказ там и надолу. Сега, дайте да си еме. Ти не знам ти какво мислиш. Ама скочиха срещу Евгений Дайнов. Бил син на някакъв комунист. Бил син на човек, който имал привилегии. Той е написал какво мисли. Да. Той не е извадил картечница. Това мисля, че не е. Аз мисля, че трябва да го празнуваме сега. И когато имаме човешко правителство, да направим разговор и да вземем решение. Да. Толкова. Точно така. Моли се, защо сега паметника на Съветската армия? Оня, където чупил с надписите, плочите долу с чук. Обо, чупил ги, чупи. Глобете го. Доколкото това е общинска собственост. Го глобете. Чупил ги, глобете го да ги възстанови. Не е ранил човек, не е нищо направил. Според мен, повечето софиянци, защото София е синя, била от 10 ноември винаги, повечето софиянци са против този паметник. Някой се лъжим. Не, че ни уважавам и това на тия, дето искат да им бъде оставена паметта. Сега и те пък изживяват своя трагедия по този повод. А постепенно почват да разбират, че не всичко от това, което са вярвали, е истина. Че не всичко е било добронамерено. Че не всичко е било законно. А те са се борили за това. Между впрочем, точно тия хора са построили цяла България.
няма какво се лъжим, толкова колкото те са построили. След 10 ноември не е построена една стотна. Те са построили пристанища, заводи, тецове, язовири, магистрали, ако искаш. Щеше още да не е минала магистралата, тази северната през тук Стара планина. Защото аз помня какво въртене беше там, на Витиния. Да. С час и половина забавяше пътуването Витиния. Изтрепаха със умът и народ. Ние на 10 ноември заварихме готова, слизаше се вече в Северна България. Оттам нагоре, каквото са направили, а то не е много, са го направили на равното. А Тракия беше почти готова. Е, да. Така че тези хора точно, дето искат да остане паметника, всъщност са построили тази държава. Ако искаш ЦУМ, партийния дом, всичко те са построили. Оставете го още някоя година, бе. Деца вика, биологически после контингента, за съжаление, ще отпадне от толкова много дет го искат. Ама те са скъсали от работа. Аз помня, работеха много. Баща ми идваше съсипан. Работеха много хората. Състезание, социалистическо състезание, петилетката в съкратени срокове, а петилетния план за 3 години. Бачкаше се. Яко. И нищо не се получаваше, ма все едно. Те построиха почти цялата България. И сега да им отнемем накрая на живота им. Оставете ги хората и това е всяко. Да седи там. Още 20 на години вече никой няма, няма да има кой да се застъпи за него. За съжаление, защото тия хора са отрудени. Те не са виновни. Те не са били в политбюро. Нали така? Да. Ето това исках да кажа и за празника, нали, кой да е. Нека мине тази война, да имаме правителство, да им какво ще решим. Полека, не скачайте на нож. Не скачайте на нож, бе. С тази работа с нож не се оправя. С приказки се оправя. Това имаше да кажа в това моя живот. Еми, Байсандо, тогава сега искам аз пък да те поканя теб на един наш спектакъл. Разбира се. Да, става въпрос за 6 март в Разград за спектакъла Паисий. Мислехме, че ще се танцува само миналата година, когато беше годишнината за Паисий, 300 години. Но ето тази година отново в месец март ще изпълним спектакълът Паисий. Национален фолклорен ансамбъл Българе и Димитър Селенски представят театрално-танцов спектакъл, посветен на 300 годишнината от рождението на Паисий Хилендарски. С невероятната си зрелищност и драматично въздействие, спектакълът остави усещането за невиждана досега визия и разтърсваща дълбочина. Разград, 6 март, Общински културен център, 19 часа. Билети на касата на Общинския културен център и телефон 0897 21 86 66. Проектът е реализиран с финансовата подкрепа на Национален фонд култура по програма за възстановяване и развитие на частни културни организации. Ето, Байсандо, поканен си вече и ти, и нашите зрители. Нашият сега... човек Селенски много добре се държи в сериала Вината. Да. Аз не го бех гледал, нали? Бехме в чершията заедно, приятели. Да. Не го бех гледал така. Да. Човекът много добре, много хубаво играе в това. Хареса ти? Да. И на мен. Аз също много го харесвам, от тук го поздравявам. Автентично много хубаво стои, като на турчик стои направо. А това е много трудно в киното. Много добре стои. Той е един от тия, които най-добре седат. Той е един от тримата, така. Да. Браво на нашия човек. А той играе Паисий, нали? Да, точно така. Трябва да отидете да го гледате, уважаеми зрители, от Разград. Сега не знам, там малко населението е смесено, ама това няма да им пречи. Не, не им пречи, винаги е пълна залата, Байсандо, в Разград. А сега, за да ти представя нашата гостенка, смятам, че музиката, както ти казваш, е най-хубавото изкуство. Веднага. Така че чрез музика ти представям нашата гостенка. Живота прави пътища различни. Аз не вървя по това.
твоя или ти по моя личен? Какво с тебе още имаме да учим? Щом е въпрос на време, всичко можем да получим. Ти, ти идваш мен, спитам те. Дали звездите знаят повече от нас? Ти, ти идваш мен, спитам те. Въпросите не свършват, но трябва да знам. Хиляди въпроси имам още аз и не спирам. Да ги откривам. Хиляди дни и нощи между нас, пак върти се света и не заспивам аз. Денят завършва късно и започва рано. Какво зад нас остава? Всичко ли е спомен само? Ще бъдеш ли до мене, дори когато падам? Не се страхувам вече, знам, че има изненади. Ти, ти идваш мен, спитам те. Дали звездите знаят повече от нас? Ти, ти идваш мен, спитам те. Въпросите не свършват, но трябва да знам. Хиляди въпроси имам още аз и не спирам. Да ги откривам. Хиляди дни и нощи между нас, пак върти се света и не заспивам. Юлия Петкова от дует Мания Бай Сандо е тук при нас тази сутрин. Добро утро, радваме се да те видим. Димитрова вече след... Димитрова да. Вече, добре. По мъж, както се казва. Точно момента да ни съобщиш. Заповядай, чай, избери си. Много мило. Благодаря. Хубаво е да се събуждаш сутрин с чай. Понеже да. За мен е още рано, така че тук ще се направя това удоволствие. Да. Както наскоро каза Бай Сандо, в целия свят пият чай. Да. Кафето е за... Само сериозните хора пият кафе и защото капват по една капка коняк вътре. Между другото, аз не пия кафе. Нямам нужда от кафе. Кръвно ли имате високо? Не, всичко ми е нормално. Но чаят ми действа така най-добре. Тонизиращо. Благодаря много за посрещането. Разкажете сега за дует Мания. Има много да се разказва за нас, защото старта ни беше през... Ще върна доста години назад, да не се изплашите. 99-та година стартира нашата кариера. Аз няма да се оплаша, сигурност. Нашите продуценти, Poly Sound, Валентин Марков, който ни даде и това прекрасно име. Много вървежно, не само в България. Много младежко. Но... Младежите говорят. Младежко... Аз съм маняк, бе, маняче. Ама готино е, защото много ни върви с това има извън България, не само тук. Защото го разбират. Да. И като кажат Мения, дует Мения, да. И въобще много, много сцени сме покорили и тук, както и преди малко казах, извън България. Но тогава стартира нашата кариера с кавър версията на Светът е за двама. Хубаво. Тази песен си избрахме за старт, защото Орлин Горанов много го харесваме още от много малки и решихме, че това ще е точно това попадение. Той е много вземен човек. Голям талант, но много вземен човек. И може само, би... че текстът е лъжа. Въобще не и за двама. За всички.
Всеки път го обявявам. А света е за двама, за петайка. Трима, четирима, петима. И това и за всички, да. Еми, за двама в Любени, да, нормално е. Но сега малко се поизмениха нещата в днешно време. Зависи от гледната точка. Точно така, днешно време още по-голяма е редицата. Още по-голяма и малко по-страшно изглежда, но това е реалността. Ами, няма нищо страшно. Зависи. Казал го е, с песни се хвърлят в свирепата сеч. Да. Значи с пеене. В един Даскалов на времето помна, гледах една оперета, хубавата Елена. Той се прибира от война и се радва, че жена му спи, се виждат краката и така, и така. Вика, ей, кранченца, ей ги, две, три, четири! Да, станало е леко страшничко, но... че така започна нашата кариера със Светът за двама, песента на Щурците, кавър версията пак, и след което дойде големия ни хит. А коя е на Щурците? Не, не ми се прибира. Пак направихме кавър версия. И след това Мария Нейкова написа за нас «Не искам, не мога». Всъщност една песен, която и до ден днешен... Мария Нейкова? Да, е в класациите и, и звучи навсякъде, което за нас е много-много радващо. Един вечен хит, надяваме се да остане. А сега как работите? Тъй като вашата дуетна половинка не е тук, да. Знам, че не е в България. Ами, онлайн работи, да. За щастие. Исках да разкажа малко повече след първия албум, който издадохме през 99-та година. Продължихме да пътуваме извън България, печелихме много награди в САЩ, бяхме на много сцени в Китай, Южна Корея и въобще не знам дали ще не стигне времето да изброя страните, но мога само да кажа, че това беше един голям плюс за нас, защото това ни даваше много опит. Много запознанства, много хубави неща, на които можем да се научим и да се докоснем до всяка една култура и до всяка една традиция извън България. И някак си ни обогати и ни разви мирогледа, което за нас е наистина голям плюс. Едно време ги обогатяваше като хората в Светския съюз на турне. Да. Защото турнетата траеха по 6 месеца и за тия 6 месеца имаха по 100 концерта. Пазара е безкраен там. Много голям пазар. И това ги обогатяваше. Да. Всички се натискаха да поне един път да идат на турне в Съветския съюз. Не успяхме да останем там. Имахме предложение от много-много голяма музикална компания. Бистер Киров останал беше, да. Бог да го прости. Но и беше в момента, добре. На точно така, в момента, в който ни предложиха да пеем на руски, не знам защо решихме, че... Не, добре за нас. Еми, то виса, не това, за всеки. И това помвай душата в рая. Не може да ти поканат в Русия за големите пари, обаче да пееш на английски. Да, искахме да пеем на английски, но такъв е бил момента. И след този албум, който се казва «Не е истина», с толкова много хитове, направихме втори албум през 2003-та, който се казва «Хладни очи». С новите ни песни, с ново звучение, малко по... И поп, и фънк, имаше и денс. Пак си запазихме стила, но леко излезнахме в фънка, което не беше лошо, защото пък искахме да се докажем и в такъв стил. И вкарахме и песен на английски език. След което най-накрая, след толкова години, дойде и албума «Подарък». Ще ви разкажа и за него. Подарък? Подарък, да. Буквално песента «Подарък» е наистина един голям подарък за нас от композитора Доно Цветков. Той ни събра заедно с брат Ергирови и сътворихме тази красива балада, която всъщност се слуша страшно много и се харесва от всички фенове. И се надявам пък това да не е последния проект. Именно за това избрахме това име, защото носи красиво послание. И след всичките тези тежки времена, които преживяхме, и пандемии, и войни, решихме да се казва подарък, да има нещо красиво във всичко това, което се случва. Музиката отново да ни извиси. Да ни помогне. Аз мисля, че сега е точно моментът и да чуем тази балада и да се насладим на нея. Ще се радвам. Звездите, лудо влюбен, ще крача до теб. Аз не плача, сълзят ми очите, от цигарите трябва да е. Днес не мога света да ти купя, нито имам за друго пари, но изгубени в своята лудост, ще се търсим с тебе, нали?
А дъждът по чадърите стене и в очите ти виждам сълзи. В този миг осъзнах, че за мене този скромен подарък си ти. А дъждът по чадърите стене и в очите ти виждам сълзи. В този миг осъзнах, че за мене този скромен подарък си ти. И безсънната нощ ще остане като ми, като спомен мечта. Ти си моето скромно желание, подарък желам. Ние пак ще вървим по звездите, даже скрити под облак студен. Не ме плаши, са закни очите, от цигарите трябва да е. А дъждът по чадърите стене и в очите ти виждам сълзи. В този миг осъзнах, че за мене подарък си ти. А дъждът по чадърите стене и в очите ти виждам сълзи. В този миг осъзнах, че за мене този скромен подарък си. Хубава песен. Благодаря. Много хубава. Много топло чувство. Всеки път, като гледам клипа и слушаме, изпълняваме песента, просто ми става много готино, защото четиримата, като се събрахме и сътворихме тази песен, бяхме много щастливи. Някак се получи синхрона, усещането, енергията. Хубаво звучи и това нещо, да, хубаво звучи. Щастливи сме от това, което ни дари. И това снимката на камъка беше хубава. Да. Ей, на саксофона, да. Саксофона не криеше. Да. Във Варна заснехме. А снимката, а това там, не. Чува ли си? Пумата. Е така, и вече е скучила и няма спасение. Да, да, чувала съм. Защо решихте се с братя Аргирови? Това беше предложението на Доно Цветков. Това е негова, по негова музика е песента. И той ни се обади и реши да са братя Аргирови. Да. След което, като се видяхме с тях, харесаха песента, мелодична, наистина красива песен и казаха да. Ще, мислим, че ще стане страхотно и се събрахме в студиото, много малко репетирахме и я записахме от раз. Както се казва, и Дани свири соло саксофон. Аргир Брадърс и Мания Систърс. Да. Какво казваш, Байсан? Аргир Брадърс and Мания Систърс. Ами интересно, да, двама брати, две сестри. Интересно, решихме, че наистина ще бъде готино. И понеже сме и пътували и ние много и в Скандинавието, и те също, някакси така се получиха нещата, че имаше много за разказване, докато пътувахме към Варна да заснемем клипа. Имаше много положителни емоции около клипа, също интересни истории. Младите хора, които видяхте, момчето и момичето, всъщност моделите, те се влюбиха на самия снимачен ден. Да, и когато камерите казаха стоп, вече приключи последната сцена, те продължиха да се целуват. И беше интересно. Ами да няма на снимки такива работи стават. Такива стават, да. Разбирам. Те след три дена вече това нещо е отминало. Не съм много сигурна. Аз съм сигурен. Бяха влюбени. Тия романси по командировки са ми много добре познати. Не искам да ги чувам. Да.
Уважаеми зрители, за албума подарък ще ни разкажете и за другите парчета. Ще чуем още музика, но това ще бъде точно след рекламите. Юлия, искахте да ни разкажете още малко за албума и за песните, включени в него. Да, албума включва 17 песни, от които 3 са коледни. Така решихме, защото промоцията на албума беше през края на месец ноември. Да. И затова решихме да настроението да е малко по-коледно и да включим 3 коледни песни. Има много познати автори. Аз ще се опитам да спомена всички, въпреки че екипа не е малко. Започваме с Мага, Стамен Янев, Александър Костов, Радо Минев, Иван Динев, самата половинка на дует Мания Даниела Петкова е автор на някои от песните, на музика и на текст. Валентина Ценова, имаме Гери Турис, с хора, с които работим и назад в годините. Така да не пропусна някой. Имаме фьючеринг с Ицо Хазарта, песента Бяло. И много важно, семейни. Да. Песен с него, той Бело. Рапира. Да, много интересна и красива песен се получи. Семейният ни проект 2 в 1. Всъщност това е много интересна песен, защото на сцената сме четирима. Аз, Дани, моята дъщеря Ванеса, която е на 15 години вече, и нашия баща, който е китарист и певец, но участва с соло, с китарно соло. И това беше всъщност една мечта, която най-накрая се сбъдна. Вече имаме син Александър, който е на 3 години и 10 месеца. Може и него да включим. Да се увеличим. Вече иска да свири на барабани. И на пиано. И на китара. Вкъщи е... Като слушаш къщи оборудован. Постоянно, няма как. Ами няма начин. Той е... От малък закърмен и той с музика. Моя син има барабани 6. Точно това ще я те попитам. 6-7 години, не ма питай. Тия барабани. Как съм гледал телевизия, как съм се учил текстовете, не ма питай. Ами сега дъщеря ми на слушалки. Барабаните са електронни, слава Богу, иначе не знам как се издържава. Нещо от комшиите ще ни изгонят рано или късно. Тук е много интересен момент да спомена, че Ако дал си надежда е песен на Доно Цветков и с детско шлагерно студио от Варна. Тази песен влезна в учебниците по музика за 7 клас. Много хубаво. Така започва. Да. Можем само да бъдем горди, защото и наши песни се учат. Това е много хубаво. Да, една добра новина. А плюс това, Ако дал се надежда, песента изпълняваме на много благотворителни, свързана с благотворителни каузи и много подходяща. Продължаваме да се я пеем. Ако си дал, да. Дори трохичка хляб. Точно така. Защо трябва да е куричка хляб? Може да е... За да стане трагично, нещо. Нещо по-голямо. И със захарен сироп за вито. Да, но тук е... Филирай на хората! Ако дам си надежда, някой да полети. Красива песен. Това е друго. Да. Трябва да се дава надежда. Трябва да се помага на всеки един човек. Написал го е Джани Рудари. Ако можех да имам едно магазинче с две полички, бих продавал, познайте какво. Надежда. Надежда за всички. Купете с отстъпка за вас. Всеки трябва надежда да има. И на всеки го бих давал аз колкото трябва за трима. А на този, който няма пари и само отвънка поглежда, бих му дал всичката своя надежда. Чудесно. Поет, комунист, италианец, прекрасен поет. И явно там комунизма е друго. Там комунизма не тормози хора. Работи по друго. Да се грижи за тези. Да, точно така. Без надежда не може да живеем. Исках да спомена още един автор, Иван Динев, който направи Watch a Waiting For. Всъщност една песен на английски включихме тук. Тя е много динамична. С много готина енергия. Причем подканване към нерешителен мъж. Какво чакаш? Какво чакаш? Време е за парти. И я изпълнявахме на много сцени тази песен, но интересно, че България се възприе също много добре. Може би защото ние сме такива създани и някакси като започнем да пеем, танцувам и вкарва соло на сакса и хората се радват на всичко. За песента не искам, не мога, искам да ми разкажеш. Не искам, не мога да живея така на една ръка разстояние. А сега да чуем и оригинала с видеото. Няма какво да си кажем.
кафе и такси. Аз не искам, не мога да живея така. Не искам, не мога в студения свят. Навълча ми е, за какво ми е тази любов само да на една ръка разстояние. Не искам, не мога, не искам, не мога. Няма какво да си кажем с теб, няма какво да делим, нямаме път назад и напред, заедно сме да мълчи. Няма какво да оставя за теб, всичко ти дадох почти. Ли пръстена накрая? Да, накрая, да. Ремикс е песента. Да, ремикс направи DJ Diaz. И страшно много ни хареса, защото все пак звучи малко по-модерно. Нали, не можем само да се връщаме назад във времето. Оригинал е едно, но ремикс е друго. Така че да, много по-младите могат да се докоснат до тази песен. Хареса ми песента. Бай, Сандо, ти какво ще кажеш? На мен е също. За саксофона. Какво има там? Нищо, нещо. Харесвате саксофона, нали? Дани свири от много години на този инструмент. Това беше втората специалност в консерваторията. И всъщност натрупа много стаж в Щатите, но за това ще ви разкажа малко по-късно. Щастливи сме, че с помощта на нашите издатели Riva Sound, Румен Бончев, успяхме да осъществим този проект и с подкрепата на Национален фонд култура. Можем само да им благодарим, защото когато подкрепят изпълнителите, творците като нас, всеки един проект, всяка една песен може да достигне много по-бързо до хората. Така че да, искрени благодарности. Това Национална фонд култура пак е дал нещо. Аз по едно време мислех, че никога нищо не е дал. Ами, знаеш колко много кандидатстваха? Ще ви кажа, че за първа... Интересно, че за първа година кандидатстваме. Не знам защо през всички тези години някакси сме спали зимен сън. Дали просто не сме знаели и сме разчитали основно само на себе си. Да, един такъв продукт е много скъп, за да се направи, но все пак помогна, за да се осъществи до някъде. Иначе всеки един клип, всяка една песен сме се плащали ние с много малко, нали, спонсорство има. Малко сте искали, сигурно, защото спектакъл един да направиш е скъпа работа, според мен. И затова не дават. Защо нямам отговор? Има, знаеш колко много знам, колеги. Аз виждам, че в момента помагат и... Да, но като как се махна Наско. Всъщност, е министър, дето много се на смениха, да. Понеже не сме кандидатствали преди години, а сега някакси ни се отвориха вратите и се надявам и занапред да ни помагат. Един много голям концерт направихме, аз не успях да ви споделя за това, но сега ще кажа. През 2019-та, 20 години на сцена Дует Мания, го направихме тук в много готин столичен клуб. И беше направо цял шоу-спектакъл. Участваха много изпълнители. Бяхме с група Кага, всъщност те ни свириха.
много добри наши приятели. Орлин Павлов беше наш гост, Янка Рубкина, Огнено шоу имахме, Слай Джералдс, басиста на Дани, с който тя свири в Щатите, дойде специално. Имахме още тъпанджи на сцената. Въобще такова, такова чудо, без което... Тъпанджи, без тъпанмар не може. Ами всъщност направихме го, защото вкарахме народни мотиви. Да. Имаме една песен, това специална е такава. И все пак искахме да се докоснем до нашите традиции по някакъв начин. Така че този шоу-спектакъл вече е факт. Вижда се в социалните мрежи. Излъчиха го и по някои телевизии. Ще се радвам да ни подкрепят за такива големи неща, които правим. Не само за албум. Дано. Да имаме щастието да го направим, да го представим. Това фонд малко е особен. Има програми, все по-големи и големи европейски, да, които надявам се да ни помагат. Абе, да... То може и министерство да почне да помага, ама... Нали виждаш, че не мога задействате, няма правителство, няма. Някой дойде и вика, аз съм за два месеца, ко се карам. Да, трябва да има повече постоянство и някакси да сме по-опорити, по-единни, за да се случат нещата. Иначе... Първо да сме едини да купуваме. Да не купуваме. Да купуваме само от мандри. Само от мандри, да. И да. Майче има в Грубляне. Взема да ида там да си взема, кой ще взема. Да я дам на ти идиоти. Оптимистично сме настроени. Дай Боже да се случат нещата. Дай Боже за България. Щях да кажа на една ръка разстояние, защото Дани в момента е в Щатите, в Сан-Диего. Тя замина точно след... Карболе! Да, след нашата промоция имаше няколко ангажимента да изпълни там. И все още има. Пя там на Нова година, на 14 февруари, на хубавите празници. На 3 март ще бъде в Лос-Анджелис също. И се надявам през месец май да се върне тук, за да представим новата ни песен. Мога съвсем малко да издам, че проектът е направен вече. Заснехме дори и видеото. Монтирано е лично от нея. Тя си обича да се прави монтажа на всички наши клипове, да ги завършва. Което означава, че май месец ви очакваме тук при нас май да най-късно, да, юни, песента се казва Аз и ти, мога вече да издам, защото е факт. Аранжимент е на Дидо, Deep Zone Project. Така че много години искахме да направим нещо с него и най-накрая това се осъществи. Една отново динамична песен, която ще ви накара и вас и всички наши фенове. Непременно, да, ще я пуснем. Еми как? Обичаме такива работи ние. Весели неща се случват около нас. Кала моле. Да. А сега мисля, че е моментът и аз да ви поканя на едно наше събитие на Национален фолклорен ансамбъл България и това е спектакълът ни, който ще бъде само след два дни, на 2 март, в зала 1 на НДК. Де е България? Фондация Българе и Домейн Блояр представят грандиозния фолклорен спектакъл Де е България? Спектакълът е посветен на националния ни празник 3 март. Батални сцени, мащабни танцови композиции, въздействаща актьорска игра и спиращи дъха песни ще ни поднесат Национален фолклорен ансамбъл Българе, фолклорен ансамбъл Тракия, Национално училище за танцови изкуства град София, Академичен хор при Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандир. Мъжка певческа група Карамли. Прима балерината Веса Тонова и още много артисти и изпълнители. Мега спектакълът Де е България. София, 2 март, зала 1, Национален дворец на културата, 20 часа. Билети на касите на НДК и в мрежата на ивенти. Бай Сандо, защо не дойдеш да станеш един харамлия? Харамия значи разбойник. Харамлия. А какво е харамлия? Еми, харамлия, те са... Е, сега точно какво означава, не знам, обаче те са група, които сега са заедно с нас. Ще как ще дойда... Каниш да пееш, ма... На нещо не знам какво е. Добре, де, каната, чакай да ти обясна. Това да е група, навеждат, там, певческа да група, мъжка певческа група. Мисля, че много добре ще се вържиш там. А, да пея? Да, да пееш. И какви песни да пея? Е, народни, любимите ти. Разбирам. Аз ги знам, аз съм специалист по тях. Знам. Ти вече стана специалист покрай мен, Байсан. Бели ружи, нежни ружи,
цъфнали са на прозоре. А случайно тук мина. А защо не е случайно? Народ се върти там. Върти се да е скибара, нали? А тя се крие горе и са кикинчи. Ама турила ружите, гиди, дърво. Искате ли нещо да ни изпеете тази сутрин? Нещо малко, да ни поздравите така и нашите зрители. Ами, може да, може да е част от песента Подарък. Струва ми се, че е най-подходящо. А дъждът по чандарите стене и в очите ти виждам сълзи. В този миг осъзнах, че за мене този скромен подарък си ти. А дъждът по чандарите стене и в очите ти виждам сълзи. В този миг осъзнах, че за мене този скромен подарък си ти. Браво, много хубаво. Браво. Това ми дойде отвътре. Много не знам, песента Подарък е готино начало за днешния хубав ден. Да. И преди малко, като каза за 2 март, за този прекрасен спектакъл, който ще бъде, се сетих още нещо да благодаря на нашия балет. Всъщност, когато говорим за спектакли, ние винаги танцуваме и пеем на сцената на Теодора Лишева и на Тео Денс, защото страшно много подготовка иска преди да се хвърлиш в нещо толкова штур. Трябваше да сменяме костюми, може би, за 2 минути и нещо, да, или 3. И то сложни костюми, естествено, помагаха ни зад кулисите. И да сме готови на старта с следващата песен, заредени по същия начин. Така че това е много сложна процедура и да танцуваш и да пееш, но благодарение на тях се справихме блестящо. И продължаваме да танцуваме. Много се преобличат Дженис Джоплин. Как? Има една масичка, остатък Шелуиски има. Да. И тя ходи да бърше пота и накрая го няма. На концерта шето го няма. Цялото? Не. Всъщност това трябва да се случва на сцената, нали? Знаете, че на сцената трябва да се преобличаме. Ами не. Искам да кажа трезми, но на сцената трябва да се преобличаме. И да, няма, има парламент, тя не може да се съблече. А въпросът е, че тя свири само с една група, защото другите не могат да я следат. Никога няма една песен по един и същи. Тя е велика певица, тя отдавна умряла. Тя ми е любимата певица. Никога една песен не е същата. Никога, винаги е различна. Да. И тези, и даже има моменти, като слуша записи, как той спира оркестъра. И тя почва, вика, говори с публика, пее, по едно време, оп, на някое место те се завръщат. Защото вече усещат, че влиза в това. Да. Страшна работа. Да, следят, да, това е. Да. Това е великият артист. Музикант. Като Джимми Херис, като е такива, дето отнасят се и... Свобода, но знаеш, това е хубаво, защото имаш свобода на сцената. Също с Дани не обичаме всичко да е много точно. В момента можеш да искаш да импровизираш, затова... Да. Тя е сама и затова си прави какво си иска. Позволява ти такова нещо. Хубаво е да влизаш, излизаш от песента, да имаш контакт с публиката и просто да си абсолютно свободен. А не просто по програма започва песента, свършва по този начин. Може и тя е в клуб 27 там. И тя е в този клуб, дето умират млади всичките. А кой? Дженис Джоплин. Дженис Джоплин. Имах 74-та-5-та година 2-3 касети, значи 2-3 часа само нея. И само това слушах. Зверска певица. Да. Има една песен вече, казват, че е в болницата. Накрая няма съпровод. С лъжица чука на канче. Mercedes Benz. Това е песен. А, да, Mercedes Benz, да. Просто ще намериш начин и в последния момент да... Да. Watch about me, never again. My darling, $4, set Mercedes Benz. И като се отцепи, стана страшно. И само чука по това с една лъжица. За ритъм. Ми немало е нищо наоколо. Така е умрял сигурно после. Де да знам? Не знам. Легенди секви. Имаше страшен филм Розата. За нея, за живота. И много нещастен. Като на повечето големи творци, нещастен личен. Личен става, живот, да. Нещастен. Личният живот е на заден план. Някакси. Да. Големите кариеристи залагат на това и личният живот наистина остава. Те нищо не залагат, то това ги не остава. Да. То отвътре го еде музиката. Но пък излива цялата душа. Това е, защото сега, за да говорим за тях, значи те са оставили много. Как бе? Много. И Моцарт жена му го е напуснала по едно време. Това е положението. Няма че не пейте...
Добре пеете. Ще дойдеш да пуснем и другите още ами един път. Ами чакам с нетърпение половинката ми дали да се завърне и да продължим да пеем, защото в каквито и времена да живеем, ще ви кажа, че сме много упорити, много амбициозни и нищо не ни спира. Каквото и да е положението. А без музика не може. Независимо дали ни помагат или не, ще отделим от нашата трошичка, обаче ще го направим. Всичко ще дадем, само и само да има музика. Не знам, толкова сме щастливи, че го правим. Аз благодаря, че бяхте тук. Заповядайте един подарък от нас. Вие ни поднесохте подарък чрез музика, ние по този начин. И много може да отправите вашите поздрави към нашите зрители. Заповядайте. Мога само да пожелая един усмихнат ден и не само един ден, но от тук нататък, каквото и да ви се случва. Усмихвайте се, мечтайте, вярвайте в чудесата, защото те винаги съществуват. И много ви обичаме. Очаквайте нови песни от нас. Уважаеми зрители, утре ви чакаме с Даниела в 8:30. С всичката си глупост ще се изсипем тук и ще каквото можем ще казвам. Уважаеми зрители, още веднъж благодаря, че беше тук Юлия Петкова. Димитрова вече. Да, аз благодаря. Ще ви очакваме отново с вашата дуетна половинка, а вие бъдете с нас всеки делничен ден, точно в 8:30. До нови срещи! Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза.